Здравейте, аз съм Златина Георгиева и не се занимавам с музика. Но много искам. Това клипче е моята кандидатура, моето мотивационно видео за кандидатстване за стипендия в Rock School. Rock School звучи музикално и е музикално. При спечелването й мога да спечеля 6 месеца обучение на даден инструмент. И реших, че бих се качила в социалните мрежи, за да кандидатствам за това и да помрънкам малко за колко много значи музиката за мен всъщност. Тук и там, на други места в социалните мрежи съм качвала как дънкам на китара, как пея, качвала съм неща в SoundCloud. Занимавала съм се с музика, но някакси на ниво от време на време си дрънкам в спалнята, от време на време си пея в общака и се моля съседите да не ме мразят. Чувствам се малко в стагнация и много искам да имам някой човек, който да ми каже малко от малко, да ме научи. Ужасно много ми е приятно да правя каквото правя в момента. Да правя музика сама, колкото и кратка, колкото и само с един инструмент, колкото и неприятно да е за нечии уши. Обожавам да го правя това нещо. Освен сама, обожавам да го правя и с хора. Имала съм преживявания с хора и музика, правенето на музика с хора, които са ме докосвали по начин, по който нито един разговор с човек не ме докосва. И искам това да се случва по-често в живота ми. Това е мотивацията ми. Просто искам повече да се потопя в този свят на музика, който до сега ми е давал много. И една мечта е, може би и аз да му дам нещо. Една мечта, в крайна сметка, е и аз да съм част от този свят. Това е. Това е клипчето ми. Това е смелостта ми да се споделя мечтите в YouTube. Малко е страшно, обаче е признание, което е хубаво да направя. И пред себе си, и пред страшна камера. Благодаря ви за вниманието и чао!